Жив скелет, затрупан от буклуци, лежащ в собствената си нечистотия. Парализиран, гол от кръста надолу. Безмълвен, с молещи очи за глътка вода. Така откриваме Захарий в изоставена постройка в квартал Петровица. Искаш ли още? Искаш ли? В такова състояние го намира и младата майка Димитрина, която живее в квартала. Състрадателното и сърце я кара да идва в изоставената постройка, да преодолява мръсотията и ужасната миризма, за да нахрани Захари. Казва, че от почти 2 месеца едната му част на тялото е парализирана, най-вероятно след инсулт. Не знае фамилията му, не знае на колко години е. Само знае, че ако остане тук в това състояние през зимата, Захари няма да оцелее. Легнал гол, гладен, жаден, миризмата, супа оставена до вратата, която той не може да стигне, защото е парализиран от инсулта. Като куче са го оставили отстрани и той само да го гледа. Няма кой да го нахрани, няма кой да го облече. Живее в студа, в тъмното, с бълхите, с изпражненията си, като кучетата. Храната в кутиите се оказва, че я доставят от община Смолян. Заради парализата си обаче, Чичо Захари, като вързано куче на синджир, може само да я гледа и да преглъща. Да ти сложа ли хартия тук да ни се полееш? Чакай малко, чакай. Чакай. Ще се полееш така, бе, човек. Изчакай малко. Чакай. Той е много гладен. Оказва се, че в Устово почти всички познават Захари. Мъжът отдавна живее по изоставени постройки. Има сестра и племеници, които живеят в квартала, но те не го искат. Много отдавна от него са се отрекли жена му и децата, защото Захари имал проблеми с алкохола, разказват хората от квартала. Но това не означава, че заслужава да живее като жив труп, казват устовци. Не е човешко. Това дори куче не го заслужава. Просто малко трябва да си човек и да му помогнем, защото никой няма гаранция, че няма да дойде на неговото положение. Захари няма лично и документи, изгоряли му в пожар. Директорът на Смолянската полиция Николай Димов лично се ангажира с този проблем, като ще плати таксите с лични средства. С проблема с регистрацията за постоянен адрес пък се ангажира кметът Николай Мелемов. От социални грижи обясниха, че ходили заедно с екип на спешна помощ в изоставената постройка, но Захари отказвал да бъде настанен в болница. За да го настанят пък в социален дом, трябва да има ТЕЛК-ово решение. Но за да мине през комисията, трябва да има платени здравни осигуровки, които обаче той няма. Необходимата сума е 1165 лева. Затова молим всеки, който има възможност и желание да помогне, да спасим Захари от коптора, в който живее, и час по-скоро да бъде преместен. Средствата ще се събират в телевизия ETV. Намираш се до централния офис на ЕСКОМ в Смолян.